Добър вечер! Утре деня отново ще бъде слънчев и горещ като днешния. На места след обяд ще има купеста облачност и в районите на Западна и Централна България ще има краткотрайни превалявания. Максималните температури за страната ще са между 29 и 34 градуса. В Русе 34, в Велико Търново с леко заоблачаване след обед термометрите ще стигнат до 31. В Шумен ще бъде с градус 2 по-малко, около 29-30 градуса. В неделя и понеделник ще бъде слънчево. Около и след обяд на места с купеста облачност, но без валежи. Градусите ще се повишат и максималните в понеделник ще бъдат предимно между 31 и 36. Такова време ни очаква. Пожелавам ви хубав и усмихнат уикенд. Лека вечер!